знам, даже ще ги изиграя. Зеленчуци, който не яде, той голям не ще да порасте, не ще има розови страни, всеки ще го победи. Ама аз не знам цяло. Морковчето вика ела тук, рапата се пута тук. Крещина Пук. Ака за каска здрави, А, домата червене. Искате ли да го изиграем следващия път? да. Кой ще бъде мор? Ще научите ли песента? Моето учите ще вика ела тук. Зелката ще се смее. Ние ще направим едни корони.